Здравейте, приятели, намирам се Арлин Дряново за първия кръг национален шампионат и с мен е ето тази уникална фиеста от Moto2 Rent a Car. Ще си повозим по етапите, ще разгледаме какви са условията и ще си говорим с част от състезателите. Елате с мен! Здравейте, момчета! Приятно ме да се видим най-накрая. Как е усещането на Рали Дряново? Ами, много интересно. Така за първи път още така ступим почва да опознаваме кое как, що се случва. Мъчим се по някакъв начин да направим нещо. Сега на Ралито ще поручи реално какво сме направили, но се надявам всичко да е добре за нас, за останалите екипажи. Как върват записките според теб? Излизат ли нещата? Ами, да чукна на дърво, що горе излизат. Сега ще се поручи реално колко са излизнали. Супер, момчета, успех ви желая, се радвам, че виждаме млади момчета. Благодаря, Ванка, всичко добро. Драго ме да се видим. Как сме? Благодарим, добре. Как върви опознаването? Толкова приспивно, с тая ниска скорост, че едва се удържаме да не заспим. С 20, с 30. След обяд ще даваме газ. Разбира се. Драго ме да се видим най-накрая тази година. На българска отборчва. Да. Как е настроението? Супер е настроението. Отсечките тази година, как ви се струват? И голямата част сме ги минавали, т.е. основната част от ралито е тази отсечка в двете посоки. Нови средни 7 км. Тази година конкуренцията става по-сериозна, Мартин се завръща. Така че ще трябва, ще има битки. Да. Как върви опознаването? Добре, тази година имам на места антикът, което е добре. Заимствано е от европейския родител, нещо ново, за да няма и фракция, места да не се слиза, главоболие, така и хубаво трябва да се отразят от записките. Миналата година при теб беше доста драматично тук. Тази година как се струва, как е усещането? Ще държи ли техниката? Горе-долу при нас винаги има някаква драма. Надявам се да е наред сега, мисля, че сме по-подготвени. Колата ние познаваме реално нова кола за нас. Имаше тези колешки сега, мисля, че в кондиция и просто ние не сме оформен първо състояние за нас, нямаме километри. Ще искаме да опитваме така по-внимателно. Може би няма да натиснем това, което ни се иска да бъде, но първо да завършим така, да покараме малко, да влезем в ритъм, както се казва, то вече ще влезем. Здравейте, момчета, направихте второ минаване на последната отсечка. Как вървят нещата този уикенд за вас? Здравейте, всичко е нормално. Вчера опознаването беше всичко наред, етапите ни харесват. Днеска също, днескашния го познаваме, така че всичко е наред. Супер. Добро утро, здравейте екипаж. Последната отсечка преминаваме. Как върви опознаването за вас? Горе-долу. Малко сме излезли от ритъм поне аз, но се надявам да стана. Имам още 2 минавания. Супер. За записките. Как ви се струват условията с оглед дъждове и така нататък? Пътя изглежда добре, няма проблем. Тази новата част от вчера на Трявна изглежда доста технична и ритмична. Там имаше леко вода на 2 места, но не мисля, че е проблем. Супер. И успех с опознаването. Мерси. Има още един екипаж. Здравейте, добро утро. Как върви опознаването, господа? Нормално, новата отсечка, която тя не е напълно нова, но да, как ви се струва там нещата? Как бе? Отсечка като отсечка. Да. Нищо съществено като конфигурация в сравнение с другите. Добре, опознаването, вече сте почти вече на последните километри. Ами, добре, всичко е добре, трасето е чисто, всичко е наред. Настроението как е? Настроението е добре. Времето е добре, организацията е добре, всичко е чудесно. Време е за рали. Време е за рали, време е за празник. Да, така, супер, благодаря ви много. Благодаря. Супер. Как върви опознаването? По-добре от предния път. Защо? Защото идваме за втори път. Добре, това беше много добро. Как ви се струват условията и като цяло новата част от новата отсечка? Екстра. Екстра. Само да не вали. Само да има каране и да не вали.
караме. Добре. Надяваме се за бъдеще да се виждаме все по-често. Постоянно даже. Дай Боже. Как Дай ви се Боже. струва познаването сега? И всичко е наред, всичко е наред. Хубаво са се справили с почистването на пътя тук, предвид наводненията, които имаше. Организаторите са справили блестящо, няма абсолютно никъде наноси или нещо. Все едно не е имало наводнения. Надяваме се да стане едно хубаво рали. Пожелавам успех на всички мои колеги, успешен финал най-важното. И дано да стане едно добро събитие и спорта, дай Боже, вече така да се възроди и да тръгне, защото много ми е мъчно, като се замисля какво беше едно време, какво е сега. И не е като да не знаеш ти особено. Да, с Крумчо едно време, когато почнахме да се състезаваме, какви големи битки имаше, колко много пилоти, колко много хубави коли. Сега, според ситуацията, пак 17 автомобила, мисля, че е добре. Да. Мисля, че е добре и дай Боже така някакси да има някакво обединение между нас, колегите, и нещата да тръгнат и да дадем път на младите, нали, да развиват спорта. Усмихнати, настроението пак е тук. Да. Как минава опознаването? За сега добре. Имаме още 2 пъти да минем по тази отсечка. Надяваме се всичко да е наред. Някои изненади нещо от към трасето или по-скоро не? По-скоро ние има на места фракция, която не сме я писали миналата година. Не знам дали е наша грешка или има промена. Но отразили сме го. Надяваме се всичко да е така. Супер, успех ви желая. Благодаря. Здравейте, здравейте. Добре дошли, как сме? Добре заварили. Много добре. Как върви познаването? Щом сме тук, супер. Супер. Да. Нещо тази година по-различно? Новата отсечка трябна и малко накрая от старата, която влиза. Много добра отсечка, бърза отсечка и в същото време е много технична, да се внимава. Еми, това ще е, затова се правят записките. Да. Благодаря ви. Чао, приятели. Чао, чао. Добро утро, момчета. Как върви опознаването? Вече сме на последната отсечка, но все пак. Добре, нормално всичко точно. Това новата част, която е... Тя не е много нова, де. Как ви се струва тази година? Коя не е нова? И това е новата отсечка. Трябна. Да. Е нова, аз не съм я карал преди. Част от нея. Част от нея си. По-скоро това исках да кажа, да. Да, интересна е. Доста интересно от гледна точка, че трябва да се съхранява скорост и е бърза доста. И така, ще видим. Добре, успех ви желая с опознаването.